Това според мен е най-удачният специфичен начин за профилактика към настоящия момент. И моят апел към хората е да смело да посегнат и да направят ваксината, за да могат да се спестят неприятности. Профилактиката е много важна. Има един латински постулат, че профилактиката е най-добрата терапия. Аз смятам, че ваксинирането е един бон шанс за нашето общество, не само за самите нас. Ще си позволя да цитирам един изключително уважаван от мен човек, който българските зрители го видяха в 120 минути. Това е Джозеф Варон, който е член на групата Frontline COVID-19 Critical Care Alliance и един от най-успешните интензивисти в Хюстън, Тексас. Та той заяви: ние водим две войни, не една война. Едната война е срещу вируса и там имаме надежда за победа. Но втората война е срещу човешката глупост. Там за сега надеждата ни е слаба. Това са моите думи, които искам да кажа по повод вакцинирането. При първичното запитване към колегите установихме, че около 10% от състава на лечебното заведение желая да бъде вакцинирано. Това са около 90 човека. Така или иначе, след кампанията, която се проведе във вчерашния ден, след кампанията, която проведохме и днес в лечебното заведение, със сигурност лицата, които ще искат да се вакцинират, ще увеличи броя на лицата, които ще искат да се вакцинират, което може само да ни радва. Получихме 3 флакона от Рези и Стара Загора, които позволяват вакцинирането на 15 човека в лечебното заведение като първи етап. Днес вакцинирахме 10 човека в лечебното заведение, хора, които са на първа линия, това са инфекционисти, хора, работещи в реанимация. Утре ще поставим останалите 5 ваксини на колеги от хемодиализа. При всички сме спазили предимунизационен мониторинг с измерване на кръвно налягане, телесна температура и задължително като наш критерий въведохме прилагането на бърз антигенен тест. При всички се подписва информирано съгласие и получават карта за дата на първа имунизация. Със сигурност при всички ще проведем вторична имунизация след 21 дни. Надяваме се да се създадат необходимите условия в региона да се съхраняват тези ваксини, за да могат да бъдат по-лесно достъпни и да позволят вакцинирането в рамките на 2 седмици на всички желаещи в лечебното заведение.